ta. Iată crăpta, crăsta prolea, i vos crăsna, povedi smărta. Iisus Hristos, Sositelea, noi rodi se, na tazi zemia, bezgrešno živia, Iată grăvna, crăsta prolea, Crăsna, povedi smărta, Iisus Hristos, Sositelea. Tinește hoia mas, Iisuse, tinește soia noastră, thank you.
Ti sova,
Merona. Το κλαστά σου γυλιάν, με μέσα χάτω μιλιάν, με σου ζήνα το σμαντινιάν, δε βοήσωσε. Το κλαστά σου γυλιάν, με μέσα χάτω μιλιάν, με σου ζήνα το σμαντινιάν, δε βοήσωσε. Благослови всички, които гледате. Ако някой иска някаква песничка, днеска тази вечер ще служиме на Бог. И ако някой има някаква песничка в сърцето си, нека да ми я каже и аз, ако я знам, вече ще я изпълня. Захвала на нашия Бог. Амин. Страха да оправи радостта.
махни се, Сатана, няма чрез на твоя живот. Исус Христос, Назарянина е моя покров. Махни се, Сатана, няма чрез на твоя живот. Исус Христос, Назарянина е моя покров. Радост на царит,
където буря е минала, твоя дух ще възстанови. И стои пред тебе с разкаяни сърца, осияй ни, о Исусе, ти с твоята светлина. Грешни ни стои пред тебе с разкаяни сърца, осияй ни, о Исусе, ти с твоята светлина. Прави слънце да изгре, да ни радост да царим, където буря е минала, твоя дух ще възстанови. Прави слънце да изгре, да ни радост да царим, където буря е минала, твоя дух изпълним песента, която брат Славейко поиска. Моя Бог, Исус Христос, за
царството на моя Бог, царството на моя Бог, Исус Христос. За да имам живот, царството на моя Бог, царството на моя Бог, Исус Христос. За да имам живот, царството на моя Бог, царството на моя Бог, Исус Христос. Oh.
малко да забързаме темпото. Радост от каде?
място, акото, акото роде слез, отец от нас спаси не. Само аз ти те съскарел, и на свале рано софтене. За тази вечер, утре е неделя и който се намира в квартала, църкви има, нека да търси там, където най-много така ревностно може да служи на Бога, там да отиде, църкви има и очакваме ви утре от 10 часа е нашата църква на центъра. Който иска да има среща с Бога, нека да заповяда от 10 часа. Аминь.